Александър Гезим, той ми е най-убавата спойка от тия 3-4 дена. Значи, кога се вратяхме назад от Долинарския дом Чеплес, имаше една група, одеше пешки по шумската патека до рибникът на Жилова, а другата група, няколко девойчиня, са няколко наставнички, останаха с багажът, с мини буфчето. И сега по път тия двайцата, си се гушна левака и като да се цял живот другарчиня, от како се родили, най-върни другарчиня. Значи, тия се запознаха пръв път се видоа в вторник, от кога ние заминахме в Долинарския дом. И сега едни от си оди вака. Та си е, кай ми е бе Александър? Си зборува на албански, па другият. Ебе съм, Гезим. Така, и, значи, тия ми се омилената спойка, да речем, от овие няколко дена.